Здравейте, майнаци, аз съм PC Config и днес ще ви представя гейм конфигурации с бюджет от 1800 лева. За дънна платка избираме Asus Prime B250M на сокет 1151 от новата серия на Intel Kaby Lake. Поддържа памет DDR4, честота на паметта 2400 МHz с Overclock. На тази памет може да работи, ако процесорите са от 7 поколение, това значи от серията Kaby Lake. Максималната памет, която поддържа дънната платка е 32 ГБ, 2 слота, поддръжка на USB 3.0, един слот PCI Express 3.0. За процесор съм избрал Intel Core i5 7500 с 6 МБ кеш памет, 3,40 ГГц от тактова честота, на сокет 1151 от серията Kaby Lake на цена от 469 лева. Процесорът работа от честота 3,4 ГГц, има Turbo Boost до 3,8 ГГц, 6 МБ хеш, 14 нанометрова технология, 65 Вт консумация на електричество, вградено графично ядро Intel HD Graphics 600 с 3 години гаранция е процесора. За RAM памет избираме 2 по 8 ГБ DDR4 на 2400 МHz честота на Kingston HyperX на цена от 267 лева с 5 години гаранция. За хард диск избираме 1 ТБ на Seagate Barracuda с 3 години гаранция на цена от 112 лева. Захранването, което съм избрал за нашата гейм конфигурация е 600 В на Fortron Hyper на цена от 125 лева. Както знаете, Fortron е доказана марка сред захранването и през годините се е доказала като доста добра марка. За кутия съм избрал Segotep Blade Black с USB 3.0 на цена от 58 лева. В комплекта на кутията има 2 по 120 мм включени вентилатори. SSD диск съм избрал 120 ГБ на Kingston HyperX Fury на цена от 124 лева. Скорост на четене 500 МБ в секунда, скорост на запис 500 МБ в секунда, SATA 3 6 ГБ в секунда с 3 години гаранция. И за видеокарта избираме Asus Dual AMD Radeon RX 480 на 4 ГБ DDR5 на цена от 509 лева. 256 битова, честота на паметта 7000 МHz, PCI Express от 3.0, какъвто и на дъната ни платка, за да може видеокартата да работи на максималната си производителност. Защото ако поставим примерно на слот PCI Express 2.0, тя няма да може да изкара тази производителност, която ще изкара на PCI Express 3.0. Както виждаме, честота на ядрото 1320 МHz в Overclock моде, 1300 МHz в Gaming моде, 500 В изисква минимално системно захранване с 3 години гаранция и ето е общата цена на нашата конфигурация, която е на стойност от 1832 лева. Нека погледнем сега юзер бенчмарка на нашия PC build. За гейминг ни дават 82%, което е доста прилично, Desktop 75% и Workstation 50%. 50% на Workstation се дължат на това, че нашият процесор не е така нареченият сървърен процесор, защото нашия PC build няма да го използваме като сървър, като Workstation. Благодаря ви, че гледахте видеото. Ако ви е харесало, палец нагоре, разбира се.